Оркестър Сърница с ръководител Мирослав Крушунов ще съпровожда всички изпълнения тази вечер. Започваме с Дунавско хоро. На Дунавско хоро. И така, първата двойка Андрея Дончева и Виктор Цвятков с номер 10. 8, 9 и 10. А сега втора двойка Вая Валентин Манева и Мартин Христов, номер 50. 8, 9 и 9. Михайла Луканова и Никола Маринов с номер 14. 9, 10 и 8. Майя Златева и Симеон Косев с номер 17. 10, 10 и 8 за тях. Анита Петрова и Лъчезар Цвятков с номер 5. 9, 10 и 9. Добре. Алекс Христова и Мирослав Живков с номер 16. 9, 9, 9. Добре. Габриела Димитрова и Димитър Първанов с номер 15. 10, 9 и 9. Ивайла Ивелинова и Данаил Донев с номер 26. 10, 9 и 9. Аплодисменти за тях. Никол Стоянова и Евгений Белковски с номер 25. 9, 9, 9. Благодарим, деца. И Памела Ангелова и Александър Анчев с номер 21. 9, 10 и 8. И останаха Борислава Иванова и Виктор Попов с номер 39. Нека да видим техните оценки какви ще са. 8, 10 и 9. Добре. Я да видим дали двойките са готови за следващото си изпълнение. Готови ли сте? Застанахме по местата, вълнуваме се. Публиката готова ли е? Нека
Много спорова битка. Добре. Ако журито е готово, ще помолим да видим и оценките за майсторското изпълнение на децата в ръченица. Двойка номер 10. Андрея Дончева и Виктор Цвятков. 9, 9, 9. Двойка номер 50. Вая Манева и Мартин Христов. Аплодисменти за тях. 9, 9, 10. Двойка номер 14. Михайла Луканова и Никола Маринов. 9, 10, 10. Майя Златева и Симеон Коев, номер 17. 10, 10, 10. Пълен брой точки. Анита Петрова и Лъчезар Цвятов с номер 5. 9, 10, 10. Добре, Алекс Христова и Мирослав Живков с номер 16. 10, 9, 9. Номер 15. Габриела Димитрова и Димитър Първанов. 10, 10, 10. Ивайлна Ивелинова и Данаил Донев с номер 26. 10, 9, 9. Никола Стоянова и Евгений Велковски с номер 25. 9, 9, 9. Павела Ангелова и Александър Анчев с номер 21. Аплодисменти за тях. 9, 9, 9. И Борислава Иванова и Виктор Попов с номер 39. Нека да видим техните оценки. 8, 9, 9. Аплодисменти за децата. Благодаря ви, скъпи деца. Докато секретарията изчисли оценките на състезателните двойки, благодаря ви. Можете да ги аплодираме, за да се изчакат резултатите. Миличките искат да останат на сцената и да играят, докато кръвта им ври. И сега вълнението знам, че е голямо, но каквото преиграване за първо място. Ще поканя на сцената двойките номер 17, Майя Златева и Симеон Коев. Аплодисменти. И двойка номер 15, Габриела Димитрова и Димитър Първанов. Те ще се борят в една оспорвана битка, разбира се. Деца, минете малко по-назад, за да ви виждаме. Така, всички да ви виждаме. Вижте каква голяма публика имате. Те ще преиграват с ръченица. Оркестъра, ако е готов, да не караме децата да чакат. Да започваме!
Лъчезар Цвятков. Извинявайте. За номер 17 Майя Златева и Симеон Коев. 10. И за номер 15 Габриела Димитрова и Димитър Първанов. Това означава, че ще обявим на първо място. Ще помолим децата да се оттеглят. Благодарим ви. Ще връчим наградите малко по-късно, след като оркестър Зорница ни изпълнят още едно прекрасно музикално. Аплодисменти за оркестър Зорница. И вече можем да пристъпим към обявяването на победителите в възрастовата категория от 3 до 6 клас. Наградите са осигурени от община Русе и ще бъдат връчени от господин Димитър Недев, замкмет на община Русе. Аплодисменти за него. Деца, вълнувате ли се? Малко. Публиката вълнува ли се? Аплодисменти за децата. И сега, трето място печели двойка номер 5. Нека да излезе на сцената. Това са Анита Петрова и Лъчезар Цвятков. Аплодисменти за тях. Господин Димитър Недев ще връчи наградата им. Още веднъж силни аплодисменти. Битката не беше никак лека. Второ място печели двойка номер 15 Габриела Димитрова и Димитър Първанов. Силни аплодисменти за тях. И първо място печели двойка номер 17 Майя Златева и Симеон Коев. Силни аплодисменти за тях. Силни аплодисменти отново за призовите места. Нека не забравяме, че победителите, всички те, които спечелиха първо, второ и трето място, могат да се състезават и ще се състезават за приза Мис и Мистър Танц 2023 година, така че публиката, бъдете готови да подкрепяте танцовите двойки. Още веднъж силни аплодисменти за децата. Прекрасни сте! Заповядайте, може вече да се оттеглим, вече сте победители, подгответе се за Мис и Мистър с гордо вдигната глава.